на Жива Очанова. Помните ли гълъбчето, къде му висява краката, беше много лошо чупено. Беше разпрано. Ако го помните. Ето лето, от днеска прави база. Опи! Гълъбчета да покажем. Какво се изплаш пака? Това където беше с чупеното крило също е пуснато. За първи път вчера другото с чупения крак. Ето го, не го търся. Ако ги помните от видеята. Долу гърдите, където беше съдрано друго. Около 15-20 дена се лекувахме. И вчера направиха първа база. И са си тука. Като едното гълъбче е най-малкото в гълъбодрома. Това където дволентовото беше, което го показах, беше на едно-две излизания, когато стана белата. Това Шенер Байрам ли е? Енчо Лазаров ли е? Много ги бъркам двата гълъба и не мога да се сетя. Мисля, че е Милен Петров, ама не съм сигурен. Ей това, къде ми ти ги? То ли е, не е ли? Много си прилича два гълъба. Шайде стига събийте. Това е за сега отшано. Нещо друго. Опи! Хей, ю! Ти кой беше? Многото бъркам и тебе. Абе ти, ти ще идеш боя, ти. Ти. Ага. Да, сума е шарената, къде и тая. Не мога да я вида. И той се научи да се въртят около мене, да не мога да варя. Така. Тишина, а? Опи, тихо. Замряхте. Сега да прибираме. Защото деня намаля и трябва да спят.
Така. Един токмак. Това е много голям и той е. Колеги, да прибираме. И го оставям отворено. Ето го на рукаме смело гълъбчето. Много потенциал. От тия тренировки постоянно първо, ето тук над база, ето го къде. Нямам представя каква е линия, обаче от тренировките до тук и над база много сериозно се прибира. Първи, шести, пети, пак първи, вчера над база. Пак първи влезе. Ето голям здрав глоб. Нямам представа каква ли ни е. Така. Айде, пичове. Ако ще идва някой, да идва. Оставям отворено, колеги. Тук ще отпускам до баба. Някой, ако не се е наел, да си излиза и да ми е здраво. Това е очаново, гълъби няма. Ето виж как знаят и излизат тарикатите. Да търсят. Така, чао от мене.